Напрага на летния сезон сме. Доколко е важно, особено сега, да ползваме слънцезащита? Достатъчно е да погледнам телефоните си, айфоните си. Там е написано под прогнозата за времето, как вече трябва да ползваме фотозащита, защото всеки един малко по-високотехнологичен телефон отразява UV индекса. И отдолу, погледнете внимателно, ви излиза съобщението. До 15 часа, до 17 часа ползвайте фотозащита. Всъщност UV индексът, който ни дава телефоните, е нещо много полезно. Всеки го съветвам да погледне и да види кога е най-силното слънцегреене и съответно има нужда от фотозащита. В топлото време трябва ли да ползваме слънцезащита не само върху нашето лице, но и върху цялото ни тяло? Само ако сме на плаж. Ако сме покрити с дрехи и сме в офиса, няма никаква нужда. Освен това, нека не забравяме, че все пак нашата кожа трябва да синтезира витамин D. И според препоръките на повечето дерматологични дружества, 3 пъти седмично от лактите надолу и краката от колената надолу е хубаво за около 2 часа да бъдат непокрити с фотозащита, за да си вземам нормалното количество витамин D. Всъщност, да, много често, особено пък младото поколение, ходят на лазерна епилация, след която 2 седмици след процедурата не трябва да се излага даденото тяло на слънце. През този период от време трябва ли да ползваме слънцезащита, считайки, че да кажем сме с рокля през деня и това място е податливо? И по-скоро вече не е време за лазерна епилация. Големият проблем на лазерната епилация е да не сте с тен. Тоест, вие отивайки на лазерна епилация, не трябва вече слънцето да се срещнало с вас, защото обяснението е съвсем просто, защото лазерната епилация се цели в пигмента на космите. А пък, когато има отгоре друг пигмент, който е от слънцето, т.е. кожата ни е стен, тя е почерняла, така лазерната енергия среща този по-повърхностен пигмент и съответно е безуспешна. Така че голямото изискване е не след, а преди. Значи 2 седмици преди това и може би 2 седмици след това. Минимум 2 седмици преди това, за да може лазерната епилация да успешна, иначе могат да се получат дори изкарени. Дали можем да получим рак на кожата? От лазерната епилация не. Безопасна процедура по всякакви стандарти. Разбира се, зависи от това какъв е лазера, на какво място си правите тази лазерна апилация, каква е апаратурата, но това са неща, които мисля, че в България се съблюдават. Но вече след това, като се излагаме на слънце, то са забранени плажовете, разбира се. Казвам, примерно в условия на движение през деня, тогава няма да има проблем също. Не мисля, но фотозащитата е част от ритуала. По-скоро, веднага след лазерна епилация, можем да имаме метни преходни, уртикариални обриви и такива неща, но за всеки случай може да се предпазите малко по-грижливо. Нищо повече от това. Какви са вашите наблюдения? По-голямата част от хората ползват ли слънцезащита редовно? Трудно е да се каже, защото по-голямата част от хората изкривяват истината, да кажем. Когато ги питате, ползват ли слънцезащита, те ви отговарят да. Но разбира се как точно я нанасят, а кога я слагат, значи фотозащитата се слага минимум 15 минути преди излизане на слънце и на всеки 2 часа, ако сте още на слънце. И дълбоко се съмнявам, че някой го прави толкова стриктно. Така ли, примерно аз си го нанесам крема сутрешно време и през целия ден си стоя така, но ползвам 50 фактор. Това е прекалено много.
Не, но за градски условия можете да ползвате и 30. Въпросът е в това кога излизате и кога се връщате. Ако сте в силните часове на UV индекса, който е 8, определено не ви е достатъчно. Аз бих ви посъветвала след това 3 часа, ако през цялото време сте на слънце, да си сложите моя съвет е спрей. Защото да се разгримирате, да си сложите пак фотозащитата е много трудно, но има прекрасни фотозащитни спрейове, които можете да нанесете буквално за една минута и така да, как да кажем, допълнително да усилите фотозащитата си за деня, особено в горещото време. Друг въпрос е колко се потите. Нали? То се отнася за всички ни, защото хората, които се потят повече, имат нужда от по-често нанасене на фотозащита.